Първо, отидете на сървъра, към който искате да добавите бота. Имайте предвид, че трябва да сте собственик на сървъра или да имате необходимите права, за да добавяте ботове. След като сте в сървъра, кликнете върху името на сървъра най-отгоре и отидете на настройки на сървъра. В лявата част на екрана превъртете надолу до директория на приложенията. Тук можете да разглеждате голямо разнообразие от различни приложения и ботове, които да добавите към вашия сървър. Можете да преглеждате всички ботове, да разглеждате категории или да търсите конкретен бот, който желаете. В този урок ще добавя CarlBot. Кликнете върху бота, след това изберете добави към сървъра. Ще се появи изскачащ прозорец и ще трябва да следвате инструкциите. Изберете сървъра, към който искате да го добавите, натиснете продължи, прегледайте разрешенията, които ботът изисква и след това кликнете върху разреши. Попълнете всеки капча, който се появи и ще видите съобщение за успешно добавяне. Затворете изскачащия прозорец и сега ботът е добавен към вашия сървър. Всеки бот е различен, така че възможностите, които предлага, ще се различават. Например, с CarlBot можете да напишете удивителна help, за да видите пълен списък с команди и функции. И това е всичко. Успешно добавихте бот към вашия Discord сървър.